хората не знаят как да направят ето това. Чакайте, просто съм с по-голям еластик. Да, разпъвала съм го, знам. Така. Чакай. Пам. Да, не мога да го направя и аз, но не знам защо. Проверих в интернет. Това се е правило с малки ластици. И тия там, дето го показваха. Пим-пам-пум-пам-пум-пам-пим. Са били с малки ластици, но са го направили никой друг да не може. Ето това да го направи. Пил-пал-пул-пал-пал-пел. Направили са с Photoshop, нали? Вече ви го разказах. И да, само налъжат. Тъй, че гледайте само моя канал, моля ви, просто трябва. Състезаваме се. И ще качвам много готини видеа. Примерно, измислих нов танц над музика, която се прави пел. Да, е това, нали се сетихте. Така. И то не може. Да. Не съм виновна, че съм с голяма ластичка. Просто съм си я разпълна. Сега ще ви покажа как да си направите готина прическа, когато нямате ластик. Разбрахте ли? Готина прическа, когато нямате ластик. Нали вие сте с бретон или без? Тя е за такива. Имате черна, руса коса, бяла. То няма бели. Сега започвате. Разделяте тези части. А тази си я броите е така отзад. И си го слагате е така. Или пък е така.